Теодолитите са геодезически инструменти за измерване на хоризонтални посоки и зенитни ъгли. Към днешна дата употребата им е почти изцяло заменена от тоталните станции, които съчетават електронен теодолит и светлодалекомер. Според точността на отчитане инструментите се класифицират като технически, точни и високоточни. Представеният теодолит попада в категорията високоточни теодолити. Малко повече за този модел теодолит ще ни разкаже доцент доктор инженер Борислав Александров, преподавател в Геодезическия факултет в Университета по строителство, архитектура и геодезия в град София. Пред вас е инструмент от класовете прецизен триангулатор, теодолит Т010B на фирмата Carl Zeiss. Много добър инструмент, много точен, с възможности да отчита директно или 1 см или 2 см, зависи от модификацията на инструмента. За него е така сравнително интересен факт, че всъщност с него бяха направени първите измервания на вертикалната рефракция в района на българската база на остров Ливингстън преди 23 години, а негов предшественик, и по-точно Далта 010, е всъщност първи инструмент, с който е направена първите 700-800 декара скални пасажи, които са заснети. Инструментът е с много добра оптика, цайсова оптика, просветлена. Самата механика е много сполучливо направена, така че е удобна за работа. Инструментът е много добър и действително може да дава много добри резултати като точност. Това, което всъщност беше интересно за антарктическите условия, че този инструмент, който тежи около 9 кг, първо се пренася непрекъснато като ръчен багаж навсякъде, плътно вързан за ръката. Освен това на много летищата се обяснява какво точно се носи, защо се носи и какво точно се изпълнява с него. Бяхме го предвидили, тъй като нямаше възможност тогава да се вземе тотална станция. Бяхме го предвидили към него да се постави далекомерна приставка AM1200, която се поставя на място на този носач. Поставя се приставката и с помощта на юстиране, калибриране на осите се измерваха разстоянията и се записваха като тахиметрична снимка. Големия проблем тук, ние решихме да го направим поради рисковете да не би да няма начин с батериите да работят в студа. Направихме един опит, не може да се работи и с лата, с далекомерните нишки, но се оказа, че вятъра не допуска работа с лата или ако допуска е твърде трудно, не си струва. И затова успяхме да работим с далекомерна приставка AM1200, която измерва разстоянията. Ние записваме ъглите с помощта на класическия микрометър. Една изключително трудна и досадна работа, защото там се работи с ръкавици и същевременно насочването и работата с тези, иначе много приятни за работа винтове, изискват контакт на пръстите, както и писането. И цялата тази процедура е с обвързване с въже, алпийска седалка, вързани сме с въже, тъй като сме скални пасажи. Внимаваме да не падне, ако падне няма инструмент. За съжаление, тогава не ни дадоха тотална станция, понеже никой не посмя да рискува станцията и затова работихме по класическите способи. Тези, които разбират от геодезия, могат да си направят сметка как с помощта на полярна снимка и измерени разстояния с помощта на една електронна приставка могат да се картографират детайлно около 700 декара скали с доста сериозни наклони. Прекрасен инструмент, много добра работа върши за измерване на ъгли, за изследване, с него изследване и вертикалната рефракция, тъй като това позволява да се работи с много голяма точност при отчитането на вертикалните ъгли.